Господин Илиев, вие потекнувате от Пиринскиот край. Дали во вашето семейство имате предци кои за време на фамозните пописи од 46-та година, од 56-та година биле запишани како македонци и покрај нивното противење? Само първо благодаря за поканата да разговарям с теб. Можем и на ти да си говорим, ние добре се познаваме. Благодаря ти. Едно уточнение ще направя. По майчина линия моя род е от две погранични села. Те са много известни на хората, които така се занимават задълбочено с историята на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Едното е Падеш, което е върховиско село, а другото е Лешко, което е така наречената столица на Христо Чернопеев. То е на самата граница. Оттам произлизат някои от така доста изявените дейци на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Може би най-известни са братята Китанови, Сандо, Александър и Петър Китанов. Петър Китанов загива малко преди да избухне Балканската война. Александър Китанов загива с Даме Груев, редом до него. В моята семейна история съм попадал на примери на хора, които така в ученическите си години, точно когато се случват тези промени и катаклизми след Втората световна война, в началото са били в ученически им бележник пише народност българин, в трети клас, в четвърти, когато започват да се случват всичките тези колосални промени на обществения и политическия живот в България, те започват да бъдат записвани като македонци. И след години, когато е снет курса на македонизация на Пиринска Македония, те отново са българи, т.е. всеки може сам за себе си да си направи изводите, може ли едно дете в 3-4 клас, което е родено като българин и в кръщелното свидетелство от българската екзархия пише българин, може ли да си смени националното самосъзнание в 3-4 клас, че да каже искам да ме запишете македонец? Очевидно това е ставало със сила. На практика всичките ми роднини щът не щът са били записвани като македонци. Като това, знаете, така, характерно за цялата Пиринска Македония в онзи период. Да. И сакам да го надоврзам тоа прашање на моментот што сега во Македонија, во Република Северна Македонија се форсира тезата дека во Пиринска Македонија живеат околу 200-300 000 потиснати македонци. Ти како историчар, извини, јас пак почнав на вие. Ти како историчар, дали историјата памти некаква буна, некакво востание на такви огнетени пирински македонци против лошите бугари? За съжаление, за тяхно съжаление, може би по-точно да кажа, аз пък и моите колеги историци не сме намерили такова антибългарско въстание и някакви такива мащабни прояви. Разбира се, така, това пак от роднини мои, така близки го знам, че в даден момент 70-80-те години става нещо като тренд, като модерно да се определени хора да вземат промакедонски позиции, защото така са се явявали нещо като антипод, като противник, като антагонист на официалната комунистическа власт, т.е. нещо като антикомунизъм дори става в даден момент. Разбира се, въстания и някакви такива мащабни обществени прояви не е имало. За това дали живеят 200-300 хиляди македонци, красноречиво говори факта, че на проявите на Омо и Лиден ходят по няколко стотин човека, а сега на последните прояви, които поднасяха цветя на паметника на Гоце Делчев, свързана с с годишнината от рождението му, 150-та годишнина,
аз видях там 10-12 човека и тук бързам да отворя една скоба. Вижте какво се наричат двойните стандарти. Те се сърдят, когато българи така с по-крайни възгледи им казват, че в Македония живеят 1,5 милиона българи и им казват, че им се нарушава правото на самоопределение. Тоест, че те се идентифицират като македонци, а не като българи и това право за тях е свещено и не желаят да им се нарушава. За сметка на това те проявяват характерна за тях фриволност, когато определят всичките българи в Македония, в Пиринска Македония, като македонци, без да зачитат тяхното право, как се чувстват, дали се чувстват принадлежни към Македония като етническа принадлежност и така нататък. Това е двоен стандарт и не е справедливо просто. Тие не го признаваат моментот со географскиот идентитет, со регионалниот идентитет. Ти можеш да бидеш во исто време македонец и бугарин. Зборам веќе за такви организации како Омо и Линден и како овие крајни националисти во Македонија, во РС Македонија. Тие не го признаваат тој момент, дека ти си и македонец и бугарин. Бугарин како националност и македонец како регионален идентитет. Ами така съм попадал в разговори интересни и така с апломб са приемали, когато съм им казал, че съм македонец, но след това, като съм добавил, че съм и българин, е изпадало едно чудене, така и едно неразбиращо лице срещу мен. Винаги съм уточнявал, че така по-скоро следвам традицията на войводите от ВМРО, които не са деляли българи и македонци. И тук ще се позова и на, може би, най-интересния за четене летописец от това време, най-интересният автор Христо Силянов, който редува българин и македонец като синоними и дори когато разказва спомените си за Балканските войни, за Македоно-Одринското опълчение, той го нарича Македонската армия. Разбира се, не вкарвайки смисъл Македонската национална армия, а по-скоро чисто регионалния смисъл, говорейки за нея. Ясно. Бидејќи започнавме темата со буните и со востанијата, кажи ми, има една интересна личност од Пиринска Македонија, Герасим Тодоров од село Оштава. Тој е непознат тука за пошироката јавност во Македонија, а и во Бугарија, верувам. Тој е дел од горјаните. Дали можеш да ми кажеш нешто повеќе за него? Първо искам да кажа, че така през годините аз много съм се възхищавал на Герасим Тодоров. Той от село Влахи обаче, не от Оштава. Да, во Оштава е. Да, моя грешка. Да, село Влахи. Герасим Тодоров е потомствен деец на ВМРО и баща му и неговия брат са били дейци на организацията. Самият Герасим Тодоров също е член на ВМРО по-скоро, до 1934 година. Горянин, антикомунист, тези неща са верни, които казати. И човек, който така също е обект на пропаганда и по-скоро на пропагандно прочитане на неговата история и на неговия живот. За съжаление, не знам доколко наистина е така познат в Република Северна Македония. Тук в България, постфактум след неговата смърт, бяха направени опити да се преиначи каузата, за която той е живял, за която се е борил и за която е загинал. На първо място, Герасим е наистина последователен патриот и антикомунист. За него излезе една прекрасна книга Отличен българин с името Герасим, издаде я историкът Веселин Ангелов. Името Отличен българин го слага Михаил Думбалаков, който казва, че местният свещеник в село Влахи, когато ги е запознал, го е представил последния начин: ще те запозная с един отличен българин от селото, той се казва Герасим. Разбира се, появиха се така не особено
добросъвестни пропагандни такива пропагандна литература по отношение на Герасим Тодоров. Тя беше вкарана в обращение от един негов четник, Крум Монев, Крум който Монев. точно така, той на 19 години е бил част от четата на Герасим Тодоров. В последствие той възприема тезите на македонизма. Не знам дали тук няма някаква корелация с това, което ти споменах в началото на разговора, че в даден момент през 70-те и 80-те години става нещо като антикомунизъм, това да възприемеш македонийската позиция и македонската теза, нещо като антагонизъм на официалната власт. Крум Монев в така по-напреднала възраст пише едни неща за Герасим Тодоров, които не кореспондират първо с докладите на Държавна сигурност. Второ, не кореспондират с докладите на останалите четници на Герасим и с останалите хора, които по някакъв начин са имали досег и контакт с Герасим Тодоров. Разбира се, в дейността си Герасим Тодоров се е сблъскал с македонски емисари и македонски учители, които са били изпратени да разпространяват македонската културна пропаганда, македонския литературен език и така нататък. Има една интересна история, в която Герасим Тодоров отива при даскала Петър Макревски, който е бил настанен да живее при неговата сестра в село Влахи. Тук има няколко версии какво се е случило. Монев години по-късно ще напише, че Герасим Тодоров е набил Макревски, защото така е делял децата на капиталисти и на антикомунисти, в зависимост от произхода на тяхното семейство. Като така тенденциозно прокарва една приемственост и добро отношение на Герасим спрямо изучаването на македонският език. Друг обаче свидетел на случката, Йордан Руйчев, казва, че директно с влизането Герасим Тодоров е започнал да псува и ударил няколко шамара на Петър Макревски и директно му е казал: да станеш и да си ходиш, тук няма да правиш Титова Македония. Този разказ се потвърждава и от документите на Държавна сигурност, а и от това, което до някъде казва Петър Макревски, като Макревски единствено пропуска, че е бил бит от Герасим Тодоров, но казва, че той се е държал агресивно спрямо него и същото се потвърждава и от други хора, които присъстват на тази случка. По други данни, в книгата си Веселин Ангелов го е написал, Герасим Тодоров е изпращал писма с закани и към други македонски култур-трегери, така да се каже, които са били изпратени в Пиринска Македония, като им се е заканвал с смърт, с побои и така нататък. Тоест, имаме няколко източника, които казват, че отношението на Герасим Тодоров е било най-меко казано неприятелско и враждебно спрямо учителите и емисарите, които са били изпратени в Македония да така просвещават децата на македонски език. Нещо повече, мисля, че пак беше в един доклад на Райчев, в който той казва, че писмата, в които изпращал Герасим Тодоров и хора от неговата чета, е пишело, че да се махат да се махат сръбските учители, сръбски език тук няма да учим, т.е. дори те са възприемали този език като сръбски, не като македонски. Да. Ясно. Сега, в последно време е актуална пак темата. Я отвори председателът на македонската страна от Мешовитата комисия за това дали България била фашистичка земя за време на владението на цар Борис III.
Кажи ми, какъв е твоят став в однос на мисленията, изкажени от твоите по-стари македонски колеги, Тодор Чепреганов и Наташа Котвар, за нив како да е задължително Бугария да биде фашистичка земя, за да се подлече македонскиот карактер на освободителната борба, како што го нарекуваат партизанското движење во Македонија. Што мислиш по тоа прашање? Категорично се разграничавам. Между другото, това е и тезата на една голяма част, не на цялата българска историография, които не възприемат тезата за фашистския характер на управлението на цар Борис. Господин Чепреганов, така е редно да бъде запитван всеки път на всяко интервю, дали продължава да възприема думите, които изказва в едно телевизионно предаване, предавайки едни думи на писателя Димитър Талев от романа Илинден, който е писан 1953 година и който чисто конюнктурно е бил обработен, така да се каже, за да може да излезе тогава. Господин Чепреганов трябва да отговори дали продължава да мисли, че Гоце Делчев е казал, че всеки, който в Македония е добър българин, добър сърбин или добър грък, не може да бъде добър македонец, и дали продължава да смята, че наистина Гоце Делчев е казал тези думи. И мисля, че дължи на първо място отговор на този въпрос. Второ, е добре наистина да се запознае с пълния архив на Гоце Делчев, който е тук в София, с всичките негови писма, за да получи един по-плътен, по-цялостен облик за живота и за делото на Гоце Делчев. Наистина е много удобно да четеш само писмата или само документите, които кореспондират на твоята теза. Само че е редно да се запитаме обективно ли е това и въобще научно ли е такъв подход да избереш няколко писма, в които видиш думата македонец, македонци, македонско и да се спреш само на тях. На що се дължи според тебе зголемената активност на одредени кругови во Бугарија, кои како да лобираат Софија да ги затвори очите пред отворените прашања сега што ги има со Република Северна Македонија и да даде зелено светло за почеток на преговорите за Скопје? Ами на същото, на което се дължи и активността на македонския литературен кръжок, и аналогията тук е много, много адекватна, поне според мен. Разбира се, всеки има правото да защитава теза, която намери за добре и намери за правилна. Искат незабавно Македония да получи зелена светлина за преговори с Европейския съюз. Няма нищо лошо. Тук за мен обаче по-важно е какво мислят наистина болшинството от българите и каква е тяхната позиция. Окей, либералната перцепция е ясна. Македония незабавно да започне преговори, без никакви спънки от страна. Само че истината е, че това не се възприема от голяма част от българите и за първи път, поне аз не знам друга такава обществена тема, която успява да консолидира над 80% обществена подкрепа. Няма друга такава тема в българското общество, която да обедини около себе си толкова много българи като тази теза. Също така, нали си спомняте, че допреди година и нещо много силно се пропагандираше в Република Северна Македония как условията на България са едва ли не наметнати, както казват, от националистически кръгове,
може би визирайки ВМРО. И когато това правителство се разтури, едва ли не следващото правителство с лека ръка ще пропусне. Видяхме, че ГЕРБ и ВМРО загубиха властта, дойдоха нови политически силни на деня, само че тезата не само, че не се промени, тя се надгради с нови искания и с нови точки, които се оказаха важни за България и за българите. Тоест, по-скоро ми прави впечатление следното, че колкото повече време минава, сякаш толкова повече се втвърдява позицията на България и толкова повече се надграждат и исканията. Тоест, ако миналата година или преди година и половина актуалната власт в Северна Македония можеше да мине само с обективизирането на истината и с признаването на историческата истина през работа на съвместната мултидисциплинарна историческа комисия, то сега вече има редица други искания. Не знам дали с годините и с факта, че стана достояние въобще за широката българска общественост говоря, стана достояние как живеят българите в Република Северна Македония, каква реч се използва за България, за българите, за българската история, грубото преиначаване на историческите факти, тежкия живот и дори гоненията и така малтретирането на българите, които живеят там. Факта, че стана това достояние за българите, тук смятам, че втвърди още повече позицията. Дори гледах едно социологическо проучване, мисля, че беше последното по темата, което излезе в някои български ежедневници, което казваше, че 56% от българите не приемат България да даде зелена светлина на Република Северна Македония, каквито и условия тя да изпълни. Може би защото много наистина избоя риториката и от двете страни, ако трябва да бъдем точни. Около 18% мисля, че казаха, че са окей, ако дадем зелена светлина за Република Северна Македония, ако тя изпълни, в случай, че изпълни всичките наши искания. Мисля, че също около 18 казаха, че са за безвъзмездна подкрепа и около 10 нямаха мнение. Тоест, пак имаме около 80%, които не желаят България да даде зелена светлина на Република Северна Македония незабавно, като дори 56% от тях са с много твърда и солидна позиция. От тук и следва да си зададем въпросите, а пък и в Република Северна Македония да си зададат въпроса, кое ще е това българско правителство, което ще жертва своя политически живот в името на това да даде незабавно зелена светлина за Република Северна Македония, просто е така да щракне и да каже пускаме Република Северна Македония. Това според мен би взривило държавата и би било повод за протести, за катаклизми и така нататък. Ти отговори на моето следно прашање. Планирам да те прашам за тоа дали во Бугарија има партија што би се осмелила да тргне против, би се охрабрила да тргне против декларацијата на парламентот. Партия да, мисля, че има такава партия, дори бих казал, че са две, но за сметка на това виждаш, че актуалното правителство е коалиция от много партии. Да. Не мисля, че би се намерила такава широка коалиция, която да жертва своето политическо бъдеще в името на това да удовлетвори претенциите на политическия елит в Република Северна Македония. Тоест, много трудно изпълнимо ми се вижда. Да, може би ще се намерят отделни политици, да, може би ще се намерят и отделни партии, но широка коалиция, която да предприеме такава стъпка, не смятам, че би се създала. Още повече, че това е и много опасно за българския политически живот. Смятам, че ако се даде зелена светлина немедлено за Република Северна Македония, това би възпроизвело политически мутанти в България, които
на крилете на демагогията да се доберат до властта и наистина се надявам да не се стига до там. Тук отварям скоба. Аз не съм против европейската интеграция на Република Северна Македония. Час по-скоро се надявам това да се случи, но хайде да видим, не можем ли да свършим и някаква работа, докато се стигне до това. Обективизирането на историята, правата на българите, намаляването на речта на омразата. Замисли се, от 2017 година, от подписването на договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество, скоро ще отбележим 5 години от неговото подписване тази година. 5 години не мръднахме и сантиметър напред. Изгубихме 5 години в нищо. А за тези 5 години тези неща можеха да се свършат и вече Република Северна Македония да е стартирала преговори с Европейският съюз. Защо и кому беше нужно цялото това мерене на мускули, на сила, на пропаганда, на лоби и на така нататък? Никой не спечели от него. Нито аз съм доволен, че Република Северна Македония не започна преговори, нито хората в Македония. Мисля, че от тук насетне наистина трябва да се стъпи върху диалога, върху работата и така нататък. Кажи ми, според тебе, ако прифатиме дека македонизмот денешен во Македонија е различен од македонизмот на Ванчо Михайлов, и тоа е ноторна вистина. Зборам за македонизмот на Ванчо Михайлов како Македонија, Швајцарија на Балканите, како држава на сите етнички заедници на територијата на Македонија, на географскиот регион. Овој денешен македонизам, дали можеме да го наречеме југоцентричен, според тебе, во смисла на ориентиран кон Југославија, и дали истиот тој југоцентричен македонизам може да обстане во денешни услови, и дали точно тоа не е причината за толкавиот отпор кон објективизирањето на историјата? Доста комплексен въпрос. Първо, наистина, този тип македонизъм е различен от този на Иван Михайлов, тъй като той никога не е бил антибългарски, на първо място. Разбира се, много трудно сякаш се оказа за Македония да излезе от тази пост-югославска матрица, и забелязвам, че въпреки, че се подменят кадрите, въпреки, че се подменят актьорите на политическата сцена, въпреки, че се подменят играчите в културния, обществения живот на Република Северна Македония, сякаш се запази онзи зловещ механизъм за възпроизводство на антибългарски тези. И тук е редно да се запитаме защо това е така. За хората, които така активно следим въпроса, е ясно, че те черпят легитимация от антибългарският разказ, чисто историческият антибългарски разказ в Република Северна Македония. Ясно е, че това трябва да бъде променено и да се сложи край с него. Тук обаче така, наистина е хубаво да се замислим дали това вето или факта, че България каза не за стартиране на преговори на Република Северна Македония с Европейския съюз, не послужи като катарзис за много от хората в Македония, и дали не отвори някакви процепи за хора като председателя на македонско-българското приятелство и така нататък да излезат и да защитят своята позиция и своята теза в национален ефир. И аз мисля, че наистина това е много ценно, тъй като даде възможност на българите от Северна Македония, българите, които живеят там, да покажат
главата си на повърхността и да кажат какви са техните актуални проблеми, каква е тяхната болка, какво ги притеснява, какво ги мъчи, какво ги тормози, за какво се борят, какви са техните цели, какви са техните желания и така нататък. Това са редица важни въпроси и тук ми се ще да кажа, тъй като вървим към финала, както отбеляза, че много често в България се прокрадва тезата, че нашият национален интерес било Република Северна Македония веднага да стартира преговори с Европейския съюз, тезата на хората, за които ти спомена в средата на нашия разговор. Не. Нашият национален интерес, тъй като говорим за нация преди всичко, е да защитим правата на българите, които живеят в Република Северна Македония. Когато гарантираме техните права, когато гарантираме запазването на българската култура и българското историческо наследство в Република Северна Македония, ние сме защитили и гарантирали нашия национален интерес и нашия държавен интерес.